се обратно в Арена Армеец София. Минути ни делят до излизането на Кобрата. Кубрат Пулев на ринга тук. Очакваме с нетърпение това, което ще ни покажат двамата боксьори. Какъв според теб ще е подхода в този матч на Кубрат Пулев? Както вече казах, Кубрат Пулев си подхожда много сериозно към своите матчове, много внимателен, не тръгва в началото още да рискува. Той по принцип много голяма част от победите си извоюва, макар и с нокаут, но благодарение на методичния си стил, който има. Спомням си за неговия матч, на който аз бех съдия срещу Мац Келтън. Би го с нокаут, без никакви усилия, благодарение на лев прав в това, но трябваше да изгради това нещо. Трябваше неговия съперник да си дигне ръцете горе, защото последователно Кубрат го намираше горе в главата. Мац Келтън, макар и европейски шампион в тежка категория, много опитен боксер от Великобритания, свали ръцете си, дигна ръцете горе, за да може да се пази главата и в този момент Кубрат го намери. Аз мисля, че и по този начин ще постъпи и днеска. Тоест, ще бъде много методичен и с много мисъл. Поначало той си е мислещ боксер, това трябва да го кажа. За разлика от много други. Мисълта ли е ключът? Да, много хора подценяват бокса си, мислят, че го играят някакви лоши момчета, които са отишли някъде да се сбият с някой, но бокса е това е голямо изкуство, което е за стотни шах, както да го речем. Значи, ако не си умен и не си съкъла си, ако не си хитър, ако нямаш ловкост, никога не мога да бъдеш боксер. И затова казвам, че бокса е игра на психика, на мисъл. От всяка една секунда е стотна от секундата и е голямо напрежението. Друго няма какво да кажа за този матч, освен да пожелая на Кобрата успех, който съм сигурен, че той ще победи и да започне с малко повече удари. Лявата му ръка е оръжие, докато го обезвери, оттам нататък всичко е ясно. Нека с този позитивизъм да завършим. Сега се прехвърляме към коментара на Огнян Георгиев, защото до броени секунди Кубрат Пулев ще бъде на ринга в Арена Армеец София. Приятно гледане, уважаеми зрители! Скъпи приятели, чухте професионалния анализ на Камен Петров и Детелин Далаклиев. Те не дават много шансове на Кевин Джонсън, но какво ли мисли американеца по въпроса? През цялата седмица, откакто той пристигна тук в София, непрекъснато показва колко е уверен. Във всичките си интервюта той сподели, че не идва тук като турист, а целта му е ясна. Отново да стигне до матч за световната титла. Разбира се, за това трябва да покаже най-доброто от себе си. На кантара вчера той беше с килограм и половина над своето обичайно бойно тегло, което показа и в матч с Антони Джошуа и в предишните си двубои беше 112 кг и половина, а Кобрата беше с 2 кг и половина по-тежък от него. Кубрат принципно е доста по-лег в своите матчове. Интересно е да видим как ще му се отрази увеличаването на неговото тегло. 115 кг показа той на кантара. Така че и това също може да бъде любопитен фактор. Принципно, когато боксерите в тежка категория са с повече килограми, това забавя тяхната скорост, тяхното движение по рига, но пък от друга страна формира и малко повече мощ в техните ръце. Виждате Кристиан Майер, генералният директор на Зауерланд с радиостанцията. Нищо чудно още от сега да планира следващите планове за Кубрат Пулев. Със сигурност, ако всичко мине благополучно тази вечер, тогава ще видим какво ще се случи утре вечер в голямото дерби в тежка категория на стадион Уембли, където 90 000 зрители ще станат свидетели на един исторически матч. Сблъсък, който от много давна не сме виждали. Двама боксери, за които много се говори. Двама боксери, които са впечатлили милиони фенове на планетата. Един от тях, Владимир Кличко, спокойно можем да кажем легенда заради това, което постигна. Беше 11 години тотален хегемон в тежка категория. Неговият противник Антони Джошуа с уникалните 18 победи от 18 матча, всичките с нокаут, нещо, което от времената на Майк Тайсън не се е случвало. И сега конференцието на гала вечерта Тулка Костинен вече е на ринга. Последни приготовления преди началото на шоуто. Президента на
професионалния боксов съюз. Николай Николов се качва. Там е и Нисезар Роланд, когато чухте преди мъничко. Той каза нещо много любопитно, че този матч е страхотно изпитание за Кобрат и са заложени милиони долари на карта. Ако Кобрата спечели, тогава той ще чака победителя от двубоя между Антони Джошуа и Владимир Кличко. А ако загуби, всичко това остава само мечта. Разбира се, лично аз не смятам, че този отрицателен сценарий ще се случи, защото Кобрат изглежда страшно подготвен, изключително мотивиран и с подкрепата на всички фенове в залата и на всички вие пред телевизорите. Мисля, че ще спечели. 12 рунда Азалогът ще бъде интерконтиненталната титла на Световната боксова асоциация в тежка категория. Първи ще излезе претендента. Kevin Johnson. Няма да бъде посрещнат с питка и с мет Кевин Джонсън. Последният влак към световната титла за американеца тръгва от София преди 8 години. Той беше считан за най-перспективния боксер в щатите, но серията му беше прекъсната от Виталий Кличко. А в матч за световната корона след това последваха няколко разочароващи представения, а апогеят беше нокаутът от Антони Джошуа. Сега в София Джонсън е наясно, че това е заключителният му шанс да сбъдне своята мечта. А когато хората са притиснати в ъгъла, когато остава тяхната последна възможност, те са способни на чудеса. 30 победи, 14 от тях са след нокаут, 7 загуби и едно равенство за 37-годишния американец, който живее в Атланта и идва от едно градче до Ню-Джерси. Като аматьор печели златните ръкавици на Атланта. От 98 се занимава с бокс, а от 2003 е професионалист. Беше 6 години без загуба след старта на своята кариера. Изправи се срещу Виталий Кличко за титлата на световния боксов съвет при най-тежките. Издържа 12 рунда, но отстъпи с убедително съдийско решение. През 2012 победи бъдещия претендент за световната титла Алекс Лиапай. След това се пусна на турнира Prize Fighter, но загуби от Тор Хабър на финала. Игра с Тайсън Фюри в края на 2012, но отново беше на вид по точки 12 рунда. През май 2015 се изправи срещу Антони Джошуа и за пръв път в своята кариера беше нокаутиран. Тогава той каза, че окачва ръкавиците на пилона. Беше много разочарован от своето представяне, но изненадващо се върна през март тази година. Тогава на по точки Джамал Уудс за 6 рунда, като срещата беше сравнително успорвана. Показа отлично настроение през последните няколко дни. Дори обяви, че залага половината от своя хонорар, че ще си тръгне с българска жена в посока щатите. А другата половина заложи, че ще победи Кобрат Пулев. Знае как да прави шоу, но когато удари първия гол, ще бъде важно дали умее да се боксира толкова добре, колкото Кобрат Пулев. And now, ladies and gentlemen, please welcome to the blue corner, Kubrat Pulev. Кобрат Пулев беше повален преди 2 години от Владимир Кличко. Той се изправи и каза прословутата фраза: продължаваме напред. Походът към световната титла, а вече е към своя край. Кобрата е официален претендент за световната корона. Победа тази вечер ще подпечата официално неговата заявка за най-ценния трофей в професионалния бокс. Точно преди 5 месеца Кобрат Пулев взриви феновете в Арена Армеец. Тогава той накара всички хора да се чувстват горди за своето изключително представяне след нокаута над Самюел Питър. 24 победи, 13 от тях с нокаут и само една единствена загуба в матч за световната титла срещу Владимир Кличко.
този двубой през 2014 е вече история. А Кубрат Пулев, подкрепян от своя брат Тервел, реши, че отново ще гони своята мечта. Смени своя треньорски щаб, започна да се готви под ръководството на легендарния немски специалист Ули Вегнер, а резултатите от тяхното сътрудничество вече са на лице. Готвеше се на този матч в Берлин Кобрата, правеше спаринги с Албон Пермица и с Бурак Шахин. Двама неповерени млади таланти на Зауерланд. Отново изключителна атмосфера в Арена Армеец. И отново Кубрат Пулев, готов да прослави българското знаме. Той го направи за пръв път при професионалистите през 2012, когато стана европейски шампион, побеждавайки Александър Димитренко. От тогава Кобрата не е спирал да се боксира в големи мачове. Отказа Александър Устинов, победи Дерек Чисора, справи се с Тони Томпсън Тигъра. Сега ще чуем и националните химни. Погледнете каква атмосфера в Арена Армеец. Кубрат неведнъж е споделял, че получава енергия от всички фенове, които са зад гърба му. Sanctioned by the WBA, the supervisor is Gualtiero Becchetti from Italy. Страхотно изпитание за Кобрата срещу здоровия американец. Ако Кевин Джонсън покаже най-доброто на каквото е способен, тогава се очаква изключително успорвана среща
Никак не е лесно боксер да се завърне след 2 години извън ринговете, но ако е достатъчно мотивиран отново да атакува световната титла и големите пари, които вървят с нея, милионите долари, тогава Кевин Джонсън може да бъде сериозно изпитание. Introducing to first, the fighter in the red corner, wearing blue and white, weighing at 111.4 kilograms. His record, 38 fights, 30 victories, 7 defeats and 1 bout even, including 4 Кевин Джонсън с Гари Кларк в неговия ъгъл. Американците с 3 см по-нисък, играе доста приведен, така че разликата в ръста може да бъде още по-сериозно визуално. Свиква да се бие на чужда територия Кевин Джонсън. За втори път е в България като професионалист Кобрата. Самият той призна преди 5 месеца, че изобщо не е усещал напрежение, не е разбирал какво се случва около него, бил е тотално концентриран около матча. Страхотна емоция. Хората са на крака. Още преди началото на двубоя. Рефер на тази среща е британецът Тери О'Конър. Съдиите Йордан Езекиев от България, Жан-Луи Леглан и Стефано Кароса. 12 рунда. Победителът ще си тръгне с интерконтиненталната титла на Световната боксова асоциация при най-тежките. Трябваше да бъде махната кофата от ъгъла на Кевин Джонсън. Начало на този двубой. И двамата се справи гардове. Обърнете внимание на бойната стойка на американеца. Неговата лява ръка е ниско долу дясната. Типичния кръстосен гард, ползван от много боксьори от щатите. Питва левия си прав Кевин Джонсън в началото. Това е, може би, най-силното му оръжие, но и Кубрат Пулев умее много умело да ползва водещата ръка. Загадна Кобрата, че ще бъде предпазлив в тази среща. Няма да рискува. Това е едно от нещата, които е отработил заедно с Ули Вегнер, откакто двамата работят заедно. Надлъгване с левите прави. Бяга от въжетата, вика Гари Кларк. Именно след една подобна ситуация беше наказан. Кевин Джонсън сега много тежък десен прав успя да вкара американеца в началото на матча. Антони Джош успя да нокаутира Джонсън, след като той влезна във въжетата. Ляво коше в главата на Кобрата. Второ тежко попадение пласира Кевин Джонсън и доказа своите думи, че не е дошъл на екскурзия. Двоен ляв прав на Кевин Джонсън. Минута и половина от старта на матча. Предимство за Кевин Джонсън. Пръв поглед е с много нисък гард. Няма защита, но в същото време е много опасен Кевин Джонсън. Една част от защитата му е страхотната игра с тяло и с глава. Трудно е да бъде нацелен Кевин Джонсън. Когато го вкара в ъгъла и сега вместо главата на Кевин Джонсън удари едно от рекламните пана в ъглите. Късички дойдоха тези удари на Кевин Джонсън. Опит за дясно курше на Кубрат Пулев. Подготви добра атаката си с ляв прав сега и десен прав на Кевин Джонсън. Отново, давай, направи това отново, викаше Гари Кларк от ъгъла на Кевин Джонсън. Ули Вегнер за сега мълчалив.
Но съм сигурен, че има какво да каже на Кобрата, защото матчът не започва много добре за българина. Си десен в тялото, прекрасен ляв прав на Кубрат Пулев в главата на Кевин Джонсън. Той атакува, дясно круше, вкарва Кобрата, след това и ляво круше. Десен в тялото на Джонсън. Край на първата част, реклами. Виждате моментите, в които Кевин Джонсън успява да намери Кобрата, но и Кубрат към края на рунда сякаш започна да играе своята любима игра. Два много тежки удара инкасира Пулев, десен прав и едно круше след това. Рунд номер 2. Както каза Детелин Далаклиев в нашото коментарно студио, Кевин Джонсън ще бяга назад и ще използва левия си прав. Тук стана много опасно за американеца. Беше във въжетата Кобрата, натисна в този момент. Добър ляв прав на Джонсън, веднага след това още един в главата на Кобрата. Много спокоен Кевин Джонсън. Очевидно, че има тактически план, който спазва до момента. Дясно круше в главата на Кобрата, той отвръща десен в тялото на Кевин Джонсън. Ляв прав на американеца. Ляво круше този път парирано от Кубрат Пулев. Трябва да се отпусне Кобрата, да заиграе така както може, както го е правил. Отпуска дясното круше. Лявото обра главата на Джонсън. Много ляво круше. Сваля предизвикателно гарда си Кевин Джонсън. Десен крос над лявата му ръка, вика Гари Кларк, дава инструкция на Кевин Джонсън. Двоен ляв прав на Джонсън. Много са успешни тези леви прави на американеца. И доказва защо това е най-добрият удар в неговия арсенал. Малко повече от минутка до края на втората част. Водещата ръка намира главата на Джонсън. Ляво круше. Обрано до някъде от ръкавицата на Джонсън. Продължава да лежи във въжетата Кевин Джонсън. Не се получи дясното круше на Кубрат Пулев. Ляво круше, браво на Кобрата. Дясно круше в главата на Кевин Джонсън. Преди 8 години по подобен начин Виталий Кличко натискаше във въжетата Кевин Джонсън, стовари изключителни бомби, но американци издържа. Сега започва и Кобрата да пласира не лоши удари. Получи се левия апъркът в тялото, ляв прав сега в целта. Дясно круше, браво на Кубрат Пулев. 10 секунди. Тръгна с опасен десен апъркът Кевин Джонсън. Край на рунда, реклама. И във втория рунд Кубрат Пулев имаше проблеми. Пропускаха неговите удари. Много по-пестелив и много по-точен беше Кевин Джонсън. Моята карта 2 рунда за американеца. Разбира се, матчът е доста дълъг. Ще има възможност Кобрата да коригира тези свои пропуски и да оправи малко защитата и разбира се да бъде по-прецизен. Рунд номер 3. Веднага тръгва напред българина. Това не му донесе много дивиденти през първите две части, но разбира се много е важен и подхода. Атака на тялото от страна на Кевин Джонсън. Добре блокира американец, тези леви прави на Кубрат. Опитва апъркът, дясно круше. Браво на Кубрат Пулев! Трябва да се възползва от тези ситуации, когато Кевин Джонсън наведе главата си.
Гари Кларк подсказва на Кевин Джонсън да подготви десния апъркът. Споменавам ви толкова много от инструкциите на наставника на Джонсън, защото той е точно до мен. Опит за дясно круше в рамото на Кубрат Пулев. Нищо опасно. Опасен десен прав. Лявото круше пропусна. Рано или късно тези удари ще започнат да влизат. Кевин Джонсън си играе с огъня с този свален гард. Не е първа младост на 37 години. Реакциите му не са както преди 7-8 години. Ляв прав в целта. Браво на Кобрата. Ето това се иска от него. О, дясно круше. Брутално попадение. Десен в тялото. Кобрата продължава с атаките. Десен в тялото на Кевин Джонсън. Жестоко изпука този удар. Дясно круше пласира Кевин Джонсън с главата на Кобрата. Ляв прав и дясно круше. Много хора искаха да видят сериозна конкуренция на Кубрат Пулев. Един корав съперник и ето го. Получиха го на тепсия. Кевин Джонсън определено ще създава сериозни проблеми, поне от това, което виждаме до момента. О, какво ляво круше, още едно ляво круше. Кобрата атакува, много ляво круше, ляв прав. Пропускат следващите комбинации на Кубрат Пулев. Забележка от страна на Тери О'Конър, не трябва да ударя зад главата, но все пак Кевин Джонсън е виновен, защото той се навежда. Много по-добър рунд за Кубрат Пулев в сравнение с предишните два. Много беше близко Кевин Джонсън с това дясно круше. Продължава да наноси удари в клинча. Край на третия рунд. Пауза за реклами. Кубрат Пулев промени много от играта си в третия рунд и това му донесе резултат. Успя да стовари няколко много хубави десни крушета и във всеки момент, когато Кевин Джонсън се наведеше близо до въжета, той го атакуваше с много удари. Продължаваме с четвъртата част. Дали тези тежки попадения по някакъв начин са се отразили на Кевин Джонсън. Пробва двоен ляв прав Кубрат Пулев. Навежда главата си за пореден път Кевин Джонсън. Ляв прав в тялото. Добра атака на Кобрата. След това успява да парира и водещите удари на Кевин Джонсън. Най-сетне левия прав на Кубрат Пулев показва, че може да надвие водещата ръка на Кевин Джонсън в едно надлъгване. Цяла седмица Кубрат Пулев предупреждаваше, че Кевин Джонсън е сериозен опонент. И това се вижда сега, ляво круше в главата на американеца. О, какво ляво круше на Кобрата. Връща дясно круше Кевин Джонсън, който решава да приеме боя на размени. Да се получи това дясно круше на Кевин Джонсън. Променя поведението си на ринга американеца, което означава, че той е подготвен за най-различни варианти. Видя, че нищо добро не го чака във въжетата и реши да бъде по-близко до центъра на ринга. Този път Тери О'Конър доста по-бързичко се намеси преди да започнат ударите зад главите от клинча. Минуто и половина до края на рунда. Започва да диша тежко Кевин Джонсън. Но това наистина означава, че започва да си измаря. Или може би някой от неговите трикове. А левия прав на Джонсън в главата. Двоен ляв прав. Вторият удар успешен. Минава доста време преди Кубрат Пулев да може да пласира точен удар. Неточен апъркът далече от целта.
Изчаква Кобрат Пулев. Подобен сценарий много им прилича на матча на Кобрата срещу Александър Димитренко за европейската титла. Първият негов двубой за по-сериозен трофей. Тогава първите 7-8 рунда бяха много оспорвани. Парни Кобрата да натисне. Опитва ляв десен Кобрат Пулев и отново Кевин Джонсън се изплъзва. Много неудобен съперник. Ляво коше в целта. Браво на Кобрата! Сега трябва да натисне. 20 секунди! Избяга четвъртия рунд. И двамата имаха своите моменти. Ето този десен апъркът, който го е подготвил Кевин Джонсън. Написал си е домашното. А пък и Кобрата с тези леви крушета успява да намира Кевин Джонсън, когато той е в въжетата. Продължаваме с рундата номер 5. Моята карта 3 рунда за американеца. Хваща възможно най-подходяща дистанция Кевин Джонсън. Размяна на леви прави. Двата удара бяха много тежки. Ляв прав и дясно круше. Точен беше Кевин Джонсън. Българинът удари зад главата на американеца. Тежко ляво круше в главата на Кевин Джонсън. Успя да пласира едно такова в предишния рунд. Вижте реакцията на американеца. Веднага дясната ръкавица до бърдичката. Няма никакво желание Кевин Джонсън да получава още от тези леви крушета. Кукулаките на Кобрат Пулев се стовари почти в главата на Джонсън, но вината отново беше на американеца. Наведе главата си десен в тялото. Ляв прав след това отново повтаря Кевин Джонсън. Ляв десен, браво на Кобрата и нов лакът. Ляво круше. Браво на Кобрат Пулев. Опитва апъркът и докато държи. Няма никакъв проблем да играе малко по-бързичко Кобрат Пулев. Целта оправдава средствата. Така е професионалния бокс. Ако искаш да си световен шампион, трябва да си готов на абсолютно всичко. Ляв прав в целта. Отново, вместо с круше, лаките на Кобрат Пулев се засилва към главата на Кевин Джонсън. Много силен рунд за Кобрата. Най-убедителният за него от началото на матча. Дали това няма да бъде преломния момент в двубоя. Тежки удари инкасира Кевин Джонсън. Опитва леви прави, но вече не е толкова мощен, не е толкова бърз. Ляв десен с лекота, блокиран от Кобрат Пулев. Десетина секунди до края на петата част. О, какъв апъркът! Шанс за Кевин Джонсън. Може ли се хвъркне главата му някъде на третия ред на трибуните. Десен крос. Се получи тази атака на Кевин Джонсън. Категоричен рунд за Кобрата. Реклами. Кевин Джонсън изглежда много изпощен в своя ъгъл. Това е резултат от тежките удари, които инкасира в петия рунд. Погледнете какво правеше Кобрат Пулев. Вече не се умяваше Кевин Джонсън да спира Кобрата с водещата си лява ръка. Края на почивката, а време е за рунд номер 6. Широко отвори устата си да поема колкото се може повече въздух Кевин Джонсън. Една от силните черти на Кобрата е, че винаги е перфектно подготвен в кондиционно отношение на своите матчове и изглежда много силен в по-късните рундове. Така беше в матчовете с Тони Томпсън, с Дерек Чисора, с Димитренко, с Александър Устинов. Наведе главата си Кевин Джонсън. Продължава да прави това. Не може за пръв път.
Отново за център на ринга Кевин Джонсън, но този път беше намерен с брутален ляв прав в главата. Не слуша командите от своя ъгъл Кевин Джонсън. Искат от него десен крос, но не го получават. Кобрата вече със самочувствие. Ляв-десен не се получи тази комбинация. Пробва и ляво круше в главата Кевин Джонсън. Ляво круше в главата на Кевин Джонсън. Няма кой знае колко поводи да се намесва Тери О'Конър. Какво дясно круше на Кевин Джонсън. Отново сякаш Кобрат Пулев изпуска инициативата. Много малко удари пуска. Изчаква и дава възможност на Кевин Джонсън да прави това, което иска. Възможност за Кобрата, ляп апъркът. Десен в тялото. Протестира Кевин Джонсън, но той се завъртя. Какво иска? Ще получи някакво време за възстановяване Кевин Джонсън. Той сам си е виновен, че гореща гърба си. Гари Кларк веднага усети, че Кевин Джонсън има проблеми. Му каза, вземи си 30 секунди. Ляво круше в главата на Джонсън. Ще натисне ли Кобрат Пулев? 40 секунди до края на рунда. Размяна на леви прави. Още един успорван рунд. Тези 30 секунди могат да бъдат много важни за впечатленията в съдиите. Отказва се от своята атака Кевин Джонсън. Един тежък удар може да наклони везните в двете посоки. Ляв прав на Кобрата. Това се иска от него. Ясно круше, ляво круше. Браво на Кобрат Пулев. Ето го и опита на българина. Реклами. Затисна Кобрат Пулев към края на рунд номер 6 и това може би ще му донесе успех в картата на съдиите. Прави го в моята карта. Там рундовете вече са равни 57 на 57 точки. От 3 рунда за двамата. Ние продължаваме с седмия рунд. Започва с ляв десен Кобрат Пулев. Отличен ляв прав на Кобрата. Засреща Кевин Джонсън. Отново левия прав на българина. Върши добра работа. Какво дясно круше, лявото също пропуска. Ето и за това движение с тялото и с главата ви говорех в началото на коментара. Наистина, гарда на Кевин Джонсън рядко е близо до главата му, но той има други методи за защита. Ауч! Дясно круше в главата на Кобрат Пулев. Брутално попадение. Права. Нови атаки Кевин Джонсън. Удоволствие от хората на американеца. Показвало е добра поносимост към удари Кобрат Пулев в миналото. Ако изключим двобоя с Владимир Кличко. Ляво круше през ръкавицата, въпреки това нанесе поражение. Седма или осма забележка към Кевин Джонсън за тези навеждания с главата. Много добре финтира тук Кобрат Пулев. Успя да излъже Кевин Джонсън, само че не дойде завършващият удар. Хубаво дясно круше, второто беше добро, първото пропусна. И се набиваш на неговата дясна ръка, би като тъгъла на Кевин Джонсън. Ляво круше, браво на Кобрат Пулев.
Отново в втората половина на рунда българинът взима предимство, а сега Кевин Джонсън се обляга на въжетата. Дали е уморен или просто иска да предизвика българина. Очаква ли се тези номера от 37 годишния ветеран? И друг път ги е правил. Ляво кроше, отлична работа на Кобрата. Не се получи дясното кроше. Тук успя да вкара удар в този клинч. Ляв прав в целта. Прекрасен завършик на рунда. Реклами. Получи много тежко дясно кроше Коврат Пулев в предишния рунд, но се завърна по достоен начин. Успя да вкара много добри удари на Кевин Джонсън и поне за мен да спечели рунда, но трябва да се пази, защото тези попадения от един 112 кг висш претендент за световната титла могат да бъдат много опасни. Време е за рунд номер 8. Ляв прав на Кобрата, пробва дясно кроше Кевин Джонсън и сега получава ляво кроше в главата. Нов опит за ляво кроше, блокира този път от дясната ръкавица на американеца. Ляв прав отново. Умело действа Кобрата и се защитава както трябва. Двоен ляв прав на Коврат Пулев. Опасен напрекът, лявото кроше пропуска. Дясно кроше в целта, ляв прав веднага след това. Минутка от старта на рунда. Десен между ръкавицата, още ли десен прав. Отвори гарда си Кевин Джонсън. Десни крошета в главата. Кобрата веднага тръгва напред. Има много време в този рунд. Апъркът не е много силен. Още един. Държи Кобрата и атакува. Ядосва се Тери от Колър. Може да последва и официално предупреждение за Кобрата. Кевин Джонсън изглежда страшно изтощен. Ще натисне ли сега българина? Ляво коше в целта. Хубав апъркът. Нови удари получава Кевин Джонсън. Най-силният рунд на Кобрата от началото на матча. Дясно коше. Право апъркът Кевин Джонсън. Не знам защо заобръщате се само за Коврат Пулев, след като непрекъснато Кевин Джонсън навежда главата си. Ляво коше в целта. Дясно кроше. И още удари. Държи сега Кевин Джонсън. Няма сили сякаш Джонсън да избяга от този ъгъл. Кобрата атакува, блокира удара Кевин Джонсън. О, какъв апъркът на Коврат Пулев. Може би с лявата ръка ще бъде по-подходяща апърката при тази ситуация. Ау, ляв прав срещу ляво кроше. Съживи се Кевин Джонсън. На който определено губи. Нов ляв прав в главата на американеца. Дясната скула на Джонсън е сериозно подута. Атака на тялото. Ще оцелее Кевин Джонсън в този рунд. Изглеждаше тотално гроги. Край на тази част реклами. %100% пауър. Победа за Коврат. %100% пауър.
Победа за Кубрат. Най-силният рунт от началото на матча за Кубрат Пулев, с който той победи с 2 точки в моята карта. Последните 4 рунда, поне според мен, са за българина след колебливото начало. Все по-добре стои Кобрата. Тежко се надига Кевин Джонсън от своя ъгъл. Въпросът е колко сили е успял да запази. Много давна не му се е налагало да играе повече рундове. Последният матч беше в 6 рунда. Преди това той беше нокаутиран още във втори рунд от Антони Джошуа. Кубрат Пулев продължава да преследва по ринга Кевин Джонсън. И отново го напъхва там, където беше преди малко в предишния рунд. Размяна на леви прави. Този път Кобрата има предимство. Ау! Жесток 10 прав главата на Кевин Джонсън. Доказва, че има много здрава бърдичка американеца. Ляво коше в главата. Единственият човек, който е успял да нокаутира Кевин Джонсън, е феноменалният нокаутьор Антони Джошуа. Джонсън е успявал да издържи 12 рунда срещу изключително тежко дъщи боксери като Виталий Кличко, Тайсън Фюри, Дерек Чисора. Силна серия на Джонсън. Сега обаче какво ще покаже Кобрата? Продължава да умре Кевин Джонсън. Опитва се да удари в тила Джонсън. Забележка към българина, че ползва лакти. Някакъв проблем за Кевин Джонсън и в матчът продължава. Ляв прав главата на Кевин Джонсън. Опъркът сега. Дясно кроше. Ляв прав. Протестира Кевин Джонсън и получава нови удари. Атака на Кубрат Пулев. Не е доволен Джонсън. Десен в тялото на Кубрат Пулев. Публиката се възпомени. Оу, какъв десен в тялото на Кобрата. Кубрат пропуска дясното кроше. Малко повече от минутка до края на 9-тия рунд. Тръгва с дясно кроше Кубрат Пулев. Това вече е прекалено, наистина. Как може да играе Кобрата, като Кевин Джонсън непрекъснато навежда главата си? Веднъж, 2 пъти, 5 пъти, 10 пъти. Добре, обаче това са над 20 пъти. Подобни неща. Тери О'Конър оставя матча свободен. Такива са британските рефери. Не са любители на предупреждението и спирането на играта. Даринен на Кевин Джонсън разклати главата си. Нов опит за дясно кроше на Кубрат Пулев. Дясно кроше вкарва Кевин Джонсън. Второто не беше чак толкова тежко. Непрекъснато притиска Кобрата. Прошепнало нещо Тери О'Конър в ухото. Опита ляв апъркът Кобрата. Нещо, което може да му донесе успех. При непрекъснато навеждане на главата крайна. Рунд номер 9. Заради агресията си Кобрата заслужава да спечели тази част, макар че получи няколко доста тежки удара. Няма намерение да сяда Кубрат Пулев. Обикновено той рядко го прави по време на своите матчове. Ули Бекнер се опитва да обясни какво трябва да направи Кобрата и какво да внимава, защото Кевин Джонсън притиснат в въжета продължава да бъде много опасен. Неговото дясно кроше и 10 направи в тялото. Прави спокойно впечатление. Наистина и Кевин Джонсън довежда главата си, но пък и Кобрата не му прощава с тези лакти насочени към главата. Поглед тръгва за дясно кроше Кобрата, но когато види, че не става, добавя своя лакът. Рунд номер 10 от общо 12. Здрава бабанка е Кевин Джонсън. Изобщо няма да се даде до финалния гонг. Бъдете сигурни в това. Продължава с атаките Кубрат Пулев. Налага с десни крошета Кевин Джонсън. Той вдига рамото си. И сега ще има
Последно предупреждение от страна на Тери О'Конър. Не трябва да удря Кобрат зад главата Кевин Джонсън. Леви прави на Кобрата. Опит за ляво круше на Кевин Джонсън. Ляв десен, право на Кобрат Пулев. Отново левия прав попадна. Десен в тялото на Кевин Джонсън. Ляво круше. Какво да направи сега Кобрат Пулев при това навеждане на главата? Трябва и предупреждение за Кевин Джонсън. Опит за ляво круше на Кобрат, дясно круше влиза в целта и още десни крушета. Кевин Джонсън изглежда наранен, отиде във въжетата, ляво круше, дясно круше, още удари в главата на американеца, ляво круше. Ще падне ли Кевин Джонсън? Минута и 20 до края на рунда. Прекотна серия на Кобрат Пулев. И отново Джонсън се навежда. Наказане с мощни попадения. Плюе кръв Кевин Джонсън. Разбита е устата му. Тежки мигове за американеца. Само така може да се спаси. Отиде в своя гол Кевин Джонсън. Кобрат Пулев ще атакува. Десен, ляв прав, точен е Кобрата. Дясно круше, браво на Кобрат, попрекът главата на Джонсън. Дясно круше, Кобрата иска да довърши Джонсън. Да успее да го направи. Кевин Джонсън не е на себе си, 24 секунди, попрекът в тялото. Дясно круше. Още един удар. Кобрата атакува. Не иска да пада Кевин Джонсън. Ляв прав в главата. Опитва се да държи американеца. Не е на себе си Кевин Джонсън. Затворено е окото. Брутални удари от тези Кевин Джонсън. Сега се опитва да се съпротивлява. Рони Кларк казва, че ако Джонсън се съпротивлява, ще спре мача. Дясно круше в главата на Кобрат Пулев. Дясно круше връща Кевин Джонсън. Какъв рунд за Кобрат Пулев. Проблем с окото на Кевин Джонсън. То е затворено. Дали това няма да бъде края на матча? Кевин Джонсън не вижда с едното си око. Колата и глава, сякаш не иска да продължи. Рунд 10 на 8 за Кобрат Пулев. Дясното око на Кевин Джонсън е наранено. Какво ще направи сега Гари Кларк? Нека да видим. Ето го проблема с окото. Опитва се Гари Кларк да направи нещо, но този матч може да бъде спрян. Жестоки удари инкасира Кевин Джонсън. Но не падна. Има сърце. Има сърце. Боксьора от Атланта. Ще продължи ли този матч? Какво е решението на Кевин Джонсън и на неговия щаб? Да! Няма да приключи този двубой. 11-ти предпоследен рунд, но Кобрат Пулев ще се хвърли директно в атака. Ляв прав целта, дясно круше. Още едно дясно круше. В 11-ти рунд Кобрата отказа Александър Димитренко. В 11-ти рунд той нокаутира Александър Устинов. Сега ще падна ли трета голяма жертва в този предпоследен 11-ти рунд? Точно там беше Кевин Джонсън и преди малко в 10-тия рунд, когато нямаше никакво желание да продължи матча. Погледна към своя гол Кевин Джонсън. Пали матча Кевин Джонсън. Опитва се да оцелее, да стигне до финалния гол. Държи Кевин Джонсън. Публиката освирква, но надали тя може да се постави на място на американци, който отнесе толкова тежки удари в миналия рунд. Сега отвръща Джонсън. Дясно круше в главата на Кобрата. Продължава да бъде опасен бившия претендент за световната корона. Най-добрите си години Виталий Кличко не можа да откаже Кевин Джонсън.
Избледи се сега американеца, допълнително се опитва да предизвика Кобрат Пулев. Кобрата сега, отново близко до Кевин Джонсън. Дясно коше, навежда главата си Джонсън. Ляво коше в целта. Точен е Кевин Джонсън. Ляво коше блокирано от ръкавицата на Кевин Джонсън. Дясно коше пуска Кобрата. Опасен апъркът. Малко повече от минутка до края на 11-ти раунд. Очевидно превъзходство на Кобрат Пулев. Почти не вижда с дясното си око Кевин Джонсън. Кобрат Пулев пробва ляв, десен прав. Но и той се поумори и нормално е. Толкова много удари пусна в последните 5-6 игрови минути. От какво е направен Кевин Джонсън. Бърза Кобрата. Точен ляв прав на Кевин Джонсън. Виждате как краката му не са много стабилни. Натрупала се умората. Десен в тялото на Джонсън. Десен прав. Браво на Кобрат Пулев. Натиска българина. Пробва се да го свали. Апъркът в главата. Браво на Кобрата. И Кевин Джонсън отново влиза в клинч. Има ли сили да оцелее? Клати глава Кевин Джонсън и получи указание, че остават само 10 секунди. Прикляка Кевин Джонсън. Кобрата го натиска. Не пада и не пада американеца. Край на предпоследния рунд. С тежка крачка. Сякаш се е бил с Кинг-Конг. Кевин Джонсън се прибира в своя ъгъл. А Кобрата изигра още един много силен рунд. Води вече убедително в картата Кобрат Пулев. Да, имаше проблеми. А в първите 3-4 рунда отново там да седне тотален властелин. Ще продължиш ли, пита Гари Кларк. Поклати глава Кевин Джонсън. Да видим дали има сили. Фери О'Конър подсказва на хората на Кевин Джонсън, че остава последния рунд. Набева главата си Кевин Джонсън. Кървата е поставена на главата му. Гари Кларк му говори нещо. Може би го убеждава, че трябва да продължи да се бие. Само 3 минути остават. Да, Кевин Джонсън ще стане и ще продължи. Последен на 12-ти рунд. Двамата се поздравяват. Страхотен мач става в зала Арена Армеец. Това искаха хората и това получават. Кобрат Пулев срещу Кевин Джонсън. Битка за интерконтиненталната титла на Световната боксова асоциация в тежка категория. Ляв десен главата на Кевин Джонсън. Опитва пътят Кобрата. Дясно коше в целта. Вижда се Кевин Джонсън. Но в момента фронта на боксова круша. Усите са му подути. Дясното кора пълно затворено. Дясно коше в главата получава Джонсън. Никаква милост. Тъпъркът е в тялото. Още тъпъркът и получава Кевин Джонсън. Добре, казва Кевин Джонсън. Покажи най-доброто, което можеш. Ляв прав в целта. Имаше сили дори да се обърне към своя ъгъл. Ляв прав в целта. Ляв десен, приклекна Кевин Джонсън, но отново не падна. Много други съдии биха прекратили тази екзекуция, но не и Фери О'Конър. Не се съпротивлява Кевин Джонсън. Опитва Кобрата отново атака и Кевин Джонсън си връща главата. Традиционно под ръката на Кобрат Пулев. Пробва ляв десен Кобрата. Едва стои на краката си Кевин Джонсън. Ляв прав в тялото на Кобрата. Отново опитва ляв прав Кевин Джонсън и по този начин спира атаката на Кобрат Пулев. Сменя посоките Джонсън. Обикаля около въжето, но сега е във ъгъла. Възможност за Кобрата. Влезе в клинч Кевин Джонсън. Опитен боксер е, знае как да печели време. О, какво ляво круше. Страхотен партах отнася Кевин Джонсън. Усите му ще имат нужда от шемове. Окото също. 10 прав в главата. Минутка до края на този матч.
Кобрат Пулев преследва Кевин Джонсън. Ляв прав, десен апъркът. Ще прекрати ли този матч Тери О'Конър? Ляв десен пробва Кобрат Пулев. Дясно коше в главата на Джонсън. Ляв прав, десен прав, разклата на Кевин Джонсън, но не пада. Продължава с атаката Кобрат Пулев. Ляво кроше, матчът продължава. Какво ляво кроше на Кобрата? Влиза в клинчове, викат хората на Кевин Джонсън и той ги слуша. Наистина, най-доброто, което може да направи в тази ситуация Кевин Джонсън. Ляво коше блокирано от ръкавицата на Кевин Джонсън. Трудно му е дори да се изправи Кевин Джонсън. 10 секунди. Върна се напред Кобрата. Има огромно желание да нокаутира Джонсън. Още един от 10 на 8. Брутално ляво коше, апъркът в главата. Джонсън не пада и не пада. Какъв матч! Каква битка! Двама гладиатори! Един срещу друг, но победител ще бъде Кобрат Пулев! Кевин Джонсън трябва да бъде закаран директно в болницата. Рано в щаба на Кобрата. Наистина колебливи първи 4 рунда, но след тях имаше само един човек на ринга. Кобрат Пулев, особено в последните 3 части. Кевин Джонсън не знаеше къде се намира. Показва отново пословичната си издържливост, пословичния си характер Кобрат Пулев. И с тази победа ще си осигури със сигурност матч за световната титла в тежка категория. Той ще чака победителя от утрешния матч между Антони Джошуа и Владимир Кличко. Като по чудо успя да оцелее до финалния гол, Кевин Джонсън не се даде, въпреки бруталните попадения, които отнесе, особено в заключителните 3 рунда. Много рефери биха спрели този двубой, но не и Тери О'Конър. Ето го Кобрат. Издържа на най-добрите удари на Кевин Джонсън. Губеше в резултата, поне в моята карта след първите 4-5 рунда, но след това той беше тотален властелин. Клати глава Кобрат, явно че осъзнава как това беше един от най-тежките матчи в неговата професионална кариера, ако не броиме двубоя с Владимир Кличко. Другото е лицето на Кевин Джонсън, но той се боксира достойно. Доказа своите думи, че не е дошъл тук само за да бъде спаринг партньор. Опита се да победи, опита се да нокаутира Кобрат Пулев. Кара му много тежки удари, но Кобрата устоя на тях. Имаме резултатите. Ladies and gentlemen, дами и господа, after 12 rounds of boxing, we go to the scorecards. Jean-Louis Leglande and Jordan Ezekiev both had it 120 to 108. Stefano Carrozza scored it 119 to 109. 119 на 109 your дава winner by unanimous decision. And still, the WBA Intercontinental абсолютно съдийско решение. Победа номер 25 за Кобрат Пулев. 13 тях са за нокаут, само една загуба. Кевин Джонсън, 8 поражение за него от 39 матча. Интерконтиненталната титла на Световната бокс асоциация в тежка категория е на пояса на Кобрат Пулев. А сега, скъпи приятели, ще чуваме и ексклюзивно интервю на Кобрата с Геро Даскалов. Кобра, първи думи след този мач донесе толкова много радост на публиката. Тежък мач, труден, като че ли още по-сладка е тази твоя победа. Да, разбира се, противника никак не беше лек.
Супер неудобен противник, каза го и преди матча и се потвърди и на ринга. С повечето си опоненти е играл цял матч и има загуби единствено от наистина силни боксьори, от световни шампиони. Естествено, аз го надиграх, но още един път ще кажа, наистина беше невероятно неудобен и определено има опит, но важното е победата. Чуваше ли публиката по времето на матча, когато на няколко пъти бе на път да го нокаутираш, буквално щеше да нахуе на ринга всичката тази? Да, разбира се, невероятна публика. Благодаря на всички хора, които са тук. Още един път ще кажа, че българите са много емоционални и им благодаря за тази подкрепа, която винаги дават. Американецът започна силно първия рунд, като че ли много методично и със всеки изминал рунд и на... Определено беше натрениран. В началото беше много свеж и много опасен. След това, разбира се, гледах да няма изненади. Но още един път ще кажа, опитах да направя всичко, но наистина много неудобен. С какво спечели ти този матч? Къде беше по-силен? Надиграх го с повече удари, с по-точни удари. Вкарах му много точни удари, които наистина му повлияха последните рундове. Като че ли клинчът, въжетата и наведената глава го предпазиха от нокаут. Съгласен ли си? Да, обаче това е в бокса, това е в спорта, това е в играта. Навежда главата, естествено, иначе ще бъде нокаутиран. Публиката иска от теб. Много малко не ти стигна след Антони Джошуа ти да си втория, който ще го нокаутира. Знаеш ли? Опитах, играх до последно за всичко, но някакси не можах да намеря точния удар, за да го сваля. Цялата тази публика, цяла България знаеш какво иска от теб и ти го желаеш. Световната титла. Колко близо е тя сега? Надявам се и се моля на Господ да се случи, да постигна. Естествено, разбира се, само с молитви не става, трябва здрава работа и ще работя още повече, за да се подготвя максимално. Защото не показах всичко, на каквото съм способен. Тоест, можеш още повече, така ли? Днес беше блестящ. Смятам, че мога още повече, имам още да надграждам и мотивиран съм, имам много енергия, сила. Смятам, че има още какво да покажа. Ти си официален претендент на IBF за световната титла. Каза, че искаш Кличко да победи Джошуа, не че ще стане, за да си го върнеш. Така ли продължаваш да мислиш? Разбира се, за световна титла ще се подготвям много по-добре. 2-3 месеца се подготвих за този матч. Не съм на блестяща форма, но още един път ще кажа, според противника, супер неудобен беше и просто не можах да намеря точния удар, за да го нокаутирам. И последно, кога да очакваме матч за световната титла? Когато и да е, сигурно ще си готов. Аз очаквам и съм готов да влеза в здрава подготовка, която наистина ще бъде супер професионална на голямо ниво, за да може да се подготви и да бъда не само адекватен, ами и да победа. Добре, пожелаваме ти го. Благодаря ви! Да нокаутира американеца, но това не се случи. Само един човек е успял да нокаутира Кевин Джонсън и това е Антони Джошуа. Утре вечер той ще се бие с Владимир Кличко и най-вероятно победите на този матч трябва да боксира с Кубрат Пулев за пояса на Международната боксова федерация. А сега, скъпи приятели, се прехвърляме към нашото коментарно студио. Емил Здравков, Камен Петров и Детелин Далаклиев. И така, уважаеми приятели на бокса, ние се връщаме в коментарното ни студио с Камен Петров и Детелин Далаклиев. Победа номер 25 на професионалния ринг за Кубрат Пулев. Докато наблюдавате вие все още кадрите на радост, които Гема Спорт 2 излъчва за вас след победата на Кубрат Пулев.
един истински матч на издръжливостта. Така можем да го определим. Мисля, че ще се съгласите с мен, Да, господа. много добре го каза. Както Кубрат Пулев, така и Кевин Джонсън имаха своите критични моменти в този матч. Може би при Кевин Джонсън това беше четвъртия рунд. Шестия рунд се усети леко колебание у Кубрат Пулев, но той каза всъщност това, което е причината този матч да продължи толкова дълго. Неудобството, бързината на реакцията на съперника, изцяло съсредоточил се върху своята защита. Той от време на време избухваше, но много редко. Ами аз какво да кажа за матча, аз изглежда бях подценил Кевин Джонсън, това, което съм гледал за него, но все пак да не забравяме, че самия Кубрат Пулев, според мен, му влияеше много напрежението за тая стъпка към отново за световната титла и той не предприемаше никакви рискове в играта си и Дебнише по едно време започна да иска да го удари, но противника беше така доста неудобен и направи всичко възможно да може да изиграе целият матч. Всъщност Кубрат беше предупредил в изказванията си, че точно това очаква да е много неудобен Кевин Джонсън и факта, че една грешна стъпка в този матч може да го отдалечи по някакъв начин, падайки в ранглистата, както и ти каза. Точно това психически го върна малко назад в матча и заради това му стана матча по-труден. Това е мое мнение, така мисля, че стана. Но Кевин Джонсън показа, че е боксер, който може да играе по 12 рунда. Затова беше излезъл да играе. Аз не видях, че излезе да победи, излезе да издържи рундовете. Може би леко допълнение към него. Кевин Джонсън доказа, че носи набой. От 7-я рунд, от 8-я рунд нататък този матч започна да прилича на истинско малтретиране. Толкова много удари му нанесе, макар и не всички бяха плътни. Кевин Джонсън в началото имаше чудесна бързина на реакция, след това тя намаля, умори се, естествено, това е нормално. И оттам нататък той получи наистина много силни удари и това, което е най-забележителното за него, още един път казвам, че той понесе много удари, т.е. знае да носи бой. Да. Всъщност, ако продължим нашият анализ върху това, което наблюдавахме, разбира се, отбелязахме 9-ти и 10-ти рунд, бяха изключително ключови. Кубрат успя най-сетне да пласира много повече удари в тях и то плътни удари, които липсваха по-рано в матча. И това, което аз си отбелязах, докато наблюдавахме с вас срещата, гъвкавостта, това да реагира бързо, Кевин Джонсън му помогна също да достигне до 12-тия рунд. Той само това прави. Значи той човека, това му е играта, той друго не може да направи. За тежък боксер, изключителна бързина на реакцията. Той беше в състояние 2-3 удара на Кубрат Пулев да избегне и единия, и втория, и третия. И фактически от тази цялата атака на Кубрат не остана нищо. Но говорим за началните рундове, до 5-тия, до 6-тия рунд. Оттам нататък вече реакцията намаля, естествено той беше уморен. Но и нашия, какво да кажа, той може би и заради публиката се беше настроил така, че на всяка цена да победи с нокаут и това силно желание го караше да прави някои необмислени движения. Може би това, което на мене ми се искаше да видя у него е да се направи крачка назад, да се и за изненада на Кевин Джонсън и след това да го удари с десната ръка. Очаквах да видя по-често от него десен прав, но така или иначе не стана. Ще продължим детайлин след мъничко, тъй като разбирам, че при колегата Гено Даскалов сега е малката кобра Тервел Пулев. Да видим какъв е неговия коментар за срещата на по-големия му брат. Тео, чухме твоя коментар на ринга след твоя двобой, който ти спечели безапелационно. Сега какво мислиш за матча на брат? Мисля, че думите се потвърдиха това, че Кубрат трудно победи. Видяхме един боксер, който не беше дошъл да се откаже след някой рунд. Изигра си матча, беше изненадващ. Опитваше се да руши играта на Кубрат. Кубрат обаче много методично и постоянно натискаше и търсеше нокаута. Защо не го постигна? Заради клинча, въжетата само или много корав излезе американеца. Това е факт.
Ами, изглеждаше подготвен, издържа 12 рунда, тежки удари понесе, което му прави чест. Как виждаш формата на Тервел? Той заяви в интервюто на ринга, че има още какво да даде, може да се подготви по-добре. Съгласен ли си? Формата на Тервел вижда много добре. На Кобрата, обърках ви, да. Ами, да, определено се виждаше превъзходството му, доминираше, със самочувствие играеше. Може би намирането на дистанцията и прекаленото лепене на противника беше излишно. Може ли Кобрат да стане световен шампион? Ами, защо да не може? Абсолютно постижима реалистична цел в този момент. Мисли Заваран каза обаче, че ти в началото на следващата година можеш да се биеш за европейската титла. Ние ти го пожелаваме. Ти трябва да се подготвиш и да спечелиш още няколко двубоя, нали? Благодаря му за прогнозата, дано да стане факт. Добре, благодаря ти още веднъж, да си здрав и още победи. Това беше Тервел Пулев. Благодаря на Гено Даскалов за неговото включване. Така че продължаваме нашият анализ тук с Детелин Далаклиев. Именно до Детелин бяхме стигнали преди мъничко. И това, което си говорихме, трудно беше именно заради гъвкавостта в реакцията на Кевин Джонсън, Кобрат да пласира чисти плътни удари. Беше супер неудобен този противник, защото хем ти е застанал да го удариш, пък фактически не можеш. Беше по-нисък на Кобрата, десния му прав отиваше малко по-отгоре и по едно време почна да се лепи до него и не можеха да му влизат ударите. И затова се получи тази работа. Казах пак крив боксьор и самото напрежение за тази световна титла, където иска да играе пак, му повлия много лошо и изгледаше отстрани, че сякаш много мислише Кобрата. Трябваше малко по-директно да играе. Сега прехвърляме обратно към нашият специален анализатор Гено Даскалов с Михаил Таков за неговия заключителен коментар. Михаил Таков е тренирал в своята кариера Кобрат Пулев. Господин Таков, хубав матч, интересен матч, напрегнат, не видяхме нокаут, но като че ли това и очаквахме и искахме. Зрелище, публиката искаше Кобрат да победи, но да победи един достоен противник, който да е труден. Така ли видяхте и вие матча? Смятам, че публиката остана доволна от един такъв матч, въпреки че те искат повече зрелища и да има и нокаут и това. Но, както казах и преди това, противника беше така доста опитен. Играеше в дадени моменти в пасивна защита и във всеки един момент беше опасен за даден коварен удар, който можеше да изненада Кобрат. Кобрат от друга страна направи така тактически това, което беше най-правилно. Можеше да се иска още с ляв перкът и това, но така правилно поставяне на играта във всеки един рунд. След 8-я рунд така видяхме американеца, че пуска такива едни коварни, единични удари и до последно беше така доста опасен и поздравявам Кобрат и Тервел с победите и всички момчета, които направиха, но най-вече с това, че имаме вече официален претендент за световна титла и пожелавам от сърце да бъде световен шампион. Много интересно това, което казвате, защото публиката може би не вижда, че във всеки един миг Кевин Джонсън може да бъде опасен, а пък Кобрат търсеше нокаута, но не рискува до край. Така ли беше? Във всеки един от рундовете, да кажем до 4-я рунд, играеше, движеше се на лявата страна. Опита десен аперкът, като тръгна в дясно. И по-пасивен. Очакваше Кобрат да пуска повече удари и да го изтощи в рундовете след 8-я. И оттам да пробва дали нещо може да направи. Ако беше сгрешена тактиката на Кобрат и беше така по-уморен в тия рундове, които казах след 8-я, 9-я рунд. Кобрат не показва умора, напротив, блестяща физическа форма, въпреки че беше и по-тежък от твоя съперник. Последен въпрос, може би. Официален претендент за световната титла готов ли е Кобрат? Не знаем. А кога ще се случи това срещу кой съперник? Но все пак как виждате развитието на неговата кариера след онази загуба от Кличко? Тя вече е забравена. Той е вече официален претендент за световна титла.
В момента се очаква победителя в матча Кличко и Джошуа. Утре 29-ти Кличко и Джошуа. Пак има там много въпросителни, но нека да мине матча и в следващата седмица или в следващите 2 седмици ще знаеме кое ще е името, дали ще бъде победител от утрешната среща или първия, който е в ранглистата в IBF, с който да играе по брат за световната титла. Това е така, защото според някои очаквания, който и да победи Джошуа или Кличко, може да уваканти тази титла и така тя да стане свободна и да се яви Кобрат с следващия претендент. Точно това става въпрос. Добре, ами следващия път да коментираме титлата на Кобрат. На Кобрат, дай Боже. Благодаря ви, господин Таков. И пожелавам и на брат му от Тервел и той да бъде официален претендент за една от титлите на първо време, що пък не и за европейските. Това е първото стъпало към по-голямо. Да, и от Зауерланд признаха нещо подобно, че в началото на следващата година евентуално може да се случи. Благодаря на Михаил Таков за поредното експертно мнение. Емо, ти си отново. Благодарим за специалния анализ, който прави през целия ден Михаил Таков за нас. Разбира се, присъединяваме се към всички тези пожелания и стискаме палци колкото може по-скоро и достатъчно подготвени да излезем в една подобна битка, за каквато говорихте, за световната титла в тежка категория. Продължаваме нашия коментар тук с Камен Петров и с Детелин Далаклиев, за да завършим анализа на това, което наблюдавахме, да направим препратка и към утрешния двубой, който е изключително важен за световния бокс. Но нека да говорим за един такъв елемент от това, което наблюдавахме в матча. Камен спомена, докато гледахме срещата, че има един такъв момент, криза на дишането около четвъртия рунд. Това сякаш по някакъв начин пролича много ясно при Кевин Джонс. Вярно е. Четвъртия рунд при нашия боксер, тъй като той изглежда, че е и по-сериозно трениран, те германците няма да се шегуват с него. При него това се видя някъде 7-8 рунд, че имаше такава криза. Това е просто докато организма се настрои за този състезателен ритъм. До тогава дишането е объркано в този момент. След това вече като се настрои, всичко става на игра. Стига да можеш ти да играеш. Аз бих обърнал внимание на нещо друго, че това, което липсваше на нашия Кобрат Пулев, за да приключи матча по-скоро, е трезвата мисъл. Защо? Защото той в тези критични моменти, когато този неговия съперник едва ли не изглеждаше безпомощен, но въпреки това се отбраняваше, той просто трябваше да спре за момент тези атаки, при които нямаше никаква мисъл. Той искаше, ако може да смачка съперника си, да го малтретира. А пък далеч по-добре би изглеждал, ако той се беше отдръпнал леко назад и беше пласирал силен удар. Едно отдръпване назад означава, че той ще има по-голям път, по-голямо ускорение и тогава удара му дори да попадне през ръкавиците, можеше да бъде последен в матча. За съжаление, ние не видяхме такова нещо. Детелин Далаклиев с някакъв финален коментар за срещата, след което ще се отправим и към утрешния двубой, да кажем няколко думи за вашите очаквания. И аз финален край казах на какво се дължи. Подцених Кевин Джонсън. Това, което видях, Кобрата уби всички рундове. Просто си направи малко тежък матча. Честито и това е. Стискаме палци за напред. За утрешния матч тук говорим за тренираност, за човек маняк, дори и за професионалист. Не мога да се ангажирам с никаква прогноза кой ще победи, защото Кличко е страхотен професионалист. Него от най-малкото може да стане да спечели целия матч, който само за това е тренирал. А другия Антони Джошуа и в момента той е някаква индустрия, човек, който много тренира, то се лечи, младо момче, много мускули и така. Но само мускулите ли са силата на Антони Джошуа? Не, Антони Джошуа не случайно стана и олимпийски шампион 2012 година, а от тогава той е израснал много. Стана, защото го отдаваха. Това стана.
на това е финала на твоето мнение. Олимпиадата. Моето мнение не е такова. На Олимпиадата той си спечели финалния матч съвсем категорично, по точки, разбира се, но категорично. Но да се върнем на матча му с Кличко. Говориме за него, защото очакваме, че това ще бъде един от победителя, ще бъде евентуалният съперник на нашия Кубрат Пулев. Това исках да кажа, че ако трябва да правя някаква прогноза, при мен преобладава мнението, че в случая 26 годишния Джошуа, който е много мотивиран и много гладен за титли и за победи, има голямо предимство, докато Кличко наистина много сериозен професионалист във всяко едно отношение, но мисля, че той първо се уморил от победи, второ той има много странични ангажименти и говориме, той участва в най-различни благотворителни дружества, той се меси и много често в политиката на Украйна, а пък това не е добре в бокса. В бокса трябва изцяло да се съсредоточен върху това, което правиш в момента. И не случайно в миналото боксерите по 3 месеца са се отделяли в планината. Говориме за Джек Джемс и говориме за Джо Луис и други такива личности, които даже не са позволявали на жените си да им се обаждат в продължение на 3 месеца да се готвят за мачовете. Боксът е много специален спорт. Той иска много силна психика и при това особено отношение трябва да имаш към боксерът. Не случайно аз съм спал в една стая с Детелин Далаклия, когато стана световен шампион. Той много се дразнаше от това, че аз трябваше да пиша на компютъра, слушах си и музика, но той не знаеше, че това при мен беше напълно умишлено. Боксерът трябва да бъде ядосан, за да играе. Това ми беше и моята идея. Исках да го ядосам. Нали знаеш, кучетата трябва да ги завържат, за да почнат да лаят и да хапат. Всъщност, нека да споделим точно за нашите зрители, защото вие ми разказахте тази история малко по-рано днес. Да. Това се случва през 2009 година в Милано, когато Камен Петров е горе-долу единственият български журналист на световния шампионат. Там ми спеше в моята стая, не ми даваше да почивам. Аз бях в дискова херния, с болки в кръста, не ме остава да почивам и пак ги бия. Това ми беше идеята, нали ти казвам? Аз исках да бъдеш злобен, да бъдеш настървен. И ти действително го показа. Добре, да се върнем. Дължиш малко или много на мене тази титла. Видя ли сега? Ето, най-малкото е бил на Кадем. Да се върнем обаче към срещата, която предстои между Джошуа и Кличко. Да разбирам, че фаворитът на Камен Петров е Антони Джошуа, докато Детелин по-скоро симпатизира на Кличко. Аз симпатизирам на Кличко за това, което е направил и което прави, но мисля, че Антони Джошуа ще бие. И мисля, че ще бие, обаче съм за Кличко. И не мисля, че англичаните ще допуснат техния човек да загуби. По каквото могат да помогнат, ще помогнат. Как бе, Уембли ще се напълни със сигурност. Това ще бъде нещо... Джошуа е много популярен там в момента. Да, бе, там ще има много... На Кличко ще е много трудно с този противник. Той е като някаква машина. Нека да поговорим съвсем малко и за това, което се очаква да се случи след утрешния сблъсък, защото беше споменато и от разговора между Гено Даскалов и Михаил Таков, че е възможно Кубрат Пулев все пак на теория да не се изправи и срещу нито един от тях двамата. Точно така. Този вариант всъщност и вие обсъдихте, докато вървеше този разговор между Гено и Михаил Таков, че не е ли крайно време да се стигне до това окрупняване на световните титли в бокса и дълго време се коментира това нещо, но то така или иначе не се случва. Но там причините са много и различни. Най-вече основната причина е, че боксът е голям бизнес, който носи милиони за някои хора, за някои не. И това да се обединят титлите означава, че няма да има толкова често мачове за титли, а това привлича публиката. Парите в професионалния бокс не ги дава държавата. Те идват от публиката в залата, те идват от телевизионните предавания и от най-различни спонсорства. Ако няма мач за титла, хората не се интересуват толкова. Не случайно и тази титла, за която се бие Кевин Джонсън и която е притежание на нашия боксер Кубрат Пулев, интерконтиненталната титла на WBA. Тя е една титла, която е едно стъпало към световната титла. Това не означава нищо друго, освен, че
световният шампион може да си избира и да каже следващия ми съперник искам да бъде Кубрат Пулев. Той е също един шампион. Иначе световна титла си е световна титла. Интерконтинентална титла, континентална титла. Има най-различни такива наименования титлите, само и само да има мачове. Да има мачове и оттам да има и приходи. Добре, и финално обобщение да направим на всичко това, което наблюдавахме днес. Мисля, че един позитивен ден за българския професионален бокс от всяка гледна точка, което се потвърди с резултатите на нашите състезатели. Това го казахме още при подгряващите срещи, че имаше доста хубави срещи, които бяха и по-хубави дори от немците. За Ирланд на Ирланд. Гледахме черешката на тортата, стана хубав матч. Публиката се израдва, защото и много хора бяха настроени, че матч ще свърши бързо и показахме, че се играе някакъв бокс. Още веднъж да кажем много хубави срещи на Йоско Стойчев, Йосиф Панов, Данаил Станов, които записаха победи в днешните си двубой тук в втората международна боксова гала вечер, която се проведе в арена Армеец София. Благодаря на Камен Петров, благодаря и на Детелин Далаклиев за това, че бяха до този късен час. Почти удари 12-тия час, както се казва, господа. Ние закриваме нашето предаване. Благодарим и на вас, че бяхте заедно с нас в тези дълги часове. Приятни минути с програмата на Диема Спорт 2 и продължаваме да стискаме палци на Кубрат Пулев към световния връх в тежка категория.